Здравейте! В това видео ще ви покажа как да актуализирате фърмуера на детектор за фалшиви банкноти на фирма Tronway, модел AL130A. Първото нещо, което трябва да направите, е да видите каква е версията на фърмуера на тази машина в момента. Как става това? С включването на машината най-отдолу се изписва коя е версията на фърмуера за съвсем кратко време. Всеки път, когато я включвате, то се визуализира. Аз сега ще я включа и виждате U280 е версията на фърмуера на тази машина. След това отивате на нашия сайт, където сме качили машината и най-отдолу в описанието на машината има фърмуер версия U301 за детектор на банкноти Tronway AL130A. Тук е 280, тук е 301, значи може да го актуализирате. Как става актуализацията? Натискате бутона свали, той го сваля самия фърмуер и след това трябва да го запишете в една флашка. Аз ползвам Card Reader и една microSD карта, която е 64 гигабайта. Качил съм вече на нея фърмуера, който съм свалил от сайта. Машината трябва да бъде изключена. Поставяте флашката отзад, ето така, и натискате десния бутон и го задържате. След което натискате бутона за включване. В момента, в който се появи надписа Load, пускате бутоните. Ето. И в момента фърмуера се качва. И виждаме, че пише U301. Изключваме машината и махаме флашката. Включваме машината, вече U301. Апдейтнали сме фърмуера на тази машина. Всеки път, когато фирмата ни предостави нов фърмуер, ние ще го качваме на нашата страница, така че може да следите за актуални версии на фърмуера. Тези машини по принцип са сертифицирани от Европейската централна банка и валидността на сертификата им е 12 календарни месеца. Тъй като тази машина е била сертифицирана на 25 февруари, т.е. до края на февруари те трябва да минат повторна сертификация. Ако евентуално са се появили нови фалшиви банкноти, които към 25 февруари 2025 година ги е нямало, твърде вероятно е те да сменят и фърмуера, съответно, за да може да се хващат вече и новите фалшификати, които са на пазара. И за да сте сигурни, че хващате всички фалшификати, вие трябва да си поддържате актуална версия на фърмуера на вашата машина.